Коста, хора, време за закуска. Аз направих сандвич. Как по обичайно. Така, сега ще обядвам една пилешка пържолка. Я че до сега обработвах клипчета, да ви качвам в YouTube. И да, за сега доста бавно обработвам. Трябва да се експедитирам, да съм по-бърз. И да. Лики сме. Така, хора, сега е преди вечеря. И ще направим днешния стречинг, за да ни е по-лекичко и да се разтегнем повече. Намерих едно видео за разтягане при мускулна треска. Аз имам мускулна на краката сега. И добре ще подейства. Да, мога. Сега ще я тестваме. Ето това видео избрах. 10 минути стречинг за мускулна треска. И да. Значи това разтягане ми хареса, беше много релаксиращо и спокойно и да, ми ще го правя по-често, защото е много добро, разтегнах всичко, сега краката болят много по-малко. И да, сега ще ходя да ям. Аз ще вечерям пица, гледаме европейското финал.